Време е за интервюто. Достъпно за вас. Стоки с такъв стикер би трябвало да намерите в някои от най-големите вериги за хранителни стоки в страната от днес. Това са около 50 на продукта от първа необходимост на различни български производители с гарантирана по-ниска цена. Продуктите са включени в кампанията на Икономическото министерство, още веднъж с лого «Достъпно за вас». За кампанията гост тази вечер е Владимир Иванов, шеф на Държавната комисия по стокови борси и тържища. Здравейте! Здравейте, добър вечер на вашите зрители. Имате ли вече първи впечатления? Тръгна ли кампанията? Как тръгна? Има ли интерес към тези стоки? Има доста голям интерес. Кампанията тръгна, може би, доста по-добре от очакването. Има над 200 магазина, които са вече в нея. И това, което виждаме като първи проявления, като стойности, като стикери, доста голям интерес от обществото. Тръгва много добре кампанията. Целта е да повиши конкурентната среда. Също време да осигури една потребителска кошност с някаква стойност, която е на справедлива стойност за осигуряване на дадени домакинства и така нататък. Сега, тези около 50 продукта в някой ъгъл ли са поставени, да не могат да се виждат, или е пред очите на всеки клиент, който влиза в големия магазин и там, където е свикнал да пазарува, ще открие и намалените продукти? Там, където е свикнал, ще ги открие. Има различни методи за различните субекти. За едни е трудно да се берат, защото са продукти от различни гами. Едни са в хладилници, едни са извън хладилници. Но стикер, обозначаването и рекламата на въпросата мярка, мисля, че е достатъчно да се ориентират много добре гражданите къде какво седи. Вече има и такива индикации, нищо, че е още първия ден. Нали знаете какво си мисли обикновено българина, когато види по-ниска цена? Тези хора се опитват по някакъв начин да ме преметнат, най-вероятно е заради качеството. Как го гарантирате, че ниската цена не значи ниско качество? Самото споразумение на всеки един от субектите с Министерството на економиката включва точно това нещо. Изобщо заместващи продукти не трябва да се употребяват. Заместващи продукти няма да се употребяват. Да, ако е сирене, е сирене, ако е кашкавал, е кашкавал, ако е прясно мляко, е прясно мляко, такова каквото определено законодателство. Добре, тогава каква е логиката за един производител? Ей, така да вземе и да намали един продукт и да го остави в големия магазин. Това при цялата конкуренция изобщо на пазара го удря още веднъж. Значи, това не е логика за производителя, това си е въпрос на търговска политика на конкретния субект, който участва в мярката. Какво значи конкретния субект? Магазина? Става въпрос за конкретния магазин, конкретната верига магазини, или зависи да не казваме едно или друго лице, тъй като има желание от невериги, не са само веригите, от малки търговски субекти и така нататък. Въпросът е той как ще си подреди политиката. Това е репутация. От една страна се поема репутационен риск, от друга страна може да се възползваш от тази репутация. Това е една добра практика в Западна Европа. Става доброволно, става през договаряне, става с участието на двете страни, на потребителя, по-висока степен на информираност на потребителя, също време е участие на веригата и държавата като гарант, като довери. Не разбрах какво е репутационен риск. Т.е. ти поемаш като собственик на верига магазини риска това да се отрази на репутацията ти. За при добро неспазване или за лошо? На споразумението ще се отрази за лошо. При спазване на споразумението ще се отрази за добро. В крайна сметка и това е начин за стремеж за добиване на повече клиенти. Групата е целева от 50 продукта. Това не са общо войскови единици, както се казва, общи промоции. Става въпрос за целева група от 50 продукта, 7 продуктови групи от първа необходимост. И тя има за цел да снабди съответно част от населението с, да кажем, потребителска кошница на справедлива цена. От тук нататък за търговския субект това са шансови възможности и като добра репутация, и като начин на работа. Ако той злоупотреби с мярката, може да стане точно обратното. Тук вече е въпрос на търговска политика на всеки конкретен субект. Как ще избере, как ще работи. Аз не изключвам възможности някой да се опита и да злоупотреби с мярката, да потърси собствена изгода, но това е вече въпрос на контрол. А има ли възможност една верига от магазини след седмица, две месеца да каже благодаря, ние бяхме до тук, това не работи за нас, или няма измъкване от това споразумение? Еми вижте, той има такава възможност, но много ме съмнява, че някой ще я придобие и ще я поиска тази възможност, защото влизайки в това споразумение вече оповестено пред гражданите, това е игра на добра воля на практика и да тръгнеш по този път, това наистина ще поемеш доста сериозен репутационен риск. С други думи, това нещо да го очакваме за напред,
изобщо или е примерно за 6 месеца, за 6 седмици? Тя мярка да се планира за около 8 месеца, но мисълта ми е такава, че тя ако даде добри резултати, подобри средата, направи по-прозрачна средата, по-добър конкурентния сблъсък, защо да не стане като някакво трайно явление? Това е една добра практика. Тя сработи в идеален вариант във Франция, макар че там разликата, че имаше... Във Франция? Да, във Франция, но там имаше налагане и задържане на ни нива на цените. Uh-huh. А тук става въпрос за икономически формирани цени. Най-низките равнища от тях ще са в мярката. Обаче, как да се по нормален, логичен икономически принцип да се сформират цените надолу, като те не са били до сега? Или с преса от страна на държавата, или някакво изкривяване на пазара? Не, това не е преса. Това е игра на добра воля. Не е изкривяване на пазара. Става въпрос от дадената група, която формира неговата цена, ще избере най-низките цени. Това се вижда от другите субекти. Съответно се получава конкурентния сблъсък. Потребител има достатъчно многото информация да избере най-изгодната потребителска uh-huh. кошница. Естествено, потребителите следва да го направят. Това е логичното. А никой на никого не забранява да участва в по-лоши практики, да заплаща и по-скъпо. Uh-huh. И като е гарантирано качеството на продукта, и като продуктите са нормални за консумация, оттам нататък естественият израз на потребителя трябва да бъде да събере най-изгодната потребителска кошница. 200 магазина, това покрива ли картата на цяла България или са за сега само в някои отделни? В момента покриваме цяла България. Има доста регионални субекти, които са характерни за един или друг град, които си имат собствена вече визия за търговията. Много такъв голям интерес придоби мярката, но това е като за първи ден, мисля, че е доста добре. Мярката тръгва много добре. А всъщност споменахте, че има интерес и от по-малки магазини. Например, една квартална бакалия може ли да се включи? Очаквате ли да се включи? Там нещата как вече стоят? Имаме заявки от няколко такива субекти. Умислят, за тях е по-трудно, тъй като са по-малки. Умислят си рисковете. Има даже от моно предлагане. Имам предвид там, където има да два продукта или три продукта. Няма ограничение. Примерно млекарници, хлебарници. Иска да изстреля един продукт, да го покаже, да е в полза на хората. Това е много добра репутация. И най-вероятно ще се включат и те. Да. Има интерес, е много голям. Държавата затова е гарант в този процес, защото не трябва да допускат изкривяване по никакъв начин. Добре. Владимир Иванов казва, нещата тръгват добре. Това е прекрасно. Ще видим дали ще се развие добре. Благодаря ви за вашия коментар. И аз ви благодаря. Лека вечер на всички. До утре.